една наистина парадоксална история, за щастие с добър край за младия изобретател. Ние пък в следващите ще говорим за старта на сезона в Софийската опера и балет, едно вълнуващо място за всички столичани и гостите на града, разбира се. Сезона ще бъде открит със спектакъла «Екзерсис на сцената». Повече за това ще разберем сега от Маша Илиева и от Сара Нова Кръстева, заместник директор на Софийската опера. Здравейте и добре дошли! Шегувахме се преди началото на разговора, че това, което правите, представлението, вие ще ни разкажете повече, разбира се, но веднага направихме аналогия с нашето предаване, което също влиза в кухнята на новините и показва цялата подготовка, която стои за това, което ние наричаме централната емисия. Вие пък ще ни покажете огромния труд, с който инвестират всички ваши колеги преди да се роди един спектакъл, нали така? Здравейте и от нас. Здравейте. И честит празник, разбира се. Да, наистина, че си празник. Все още сме 22-ри. Нека Сара Нора да каже, защото идеята беше нейна. Тоест аз бях на почивка лятото и тя ми звъна по телефона и каза така и така. Ето, моя идея, не бих казала, смисъл да съм не съм открил. Толкова ли сте да те вие в своето представление и колкото се стараем да бъдем и ние в помещението, което... Надявам се, че точно това ще се получи. Точно това беше идеята. Да, исках да кажа, че не съм открила Америка. Нали? Много голяма част от големите театри по света си откриват така сезона. Само, че примерно те го правят с клас концерт. Тоест, то е изцяло подготвено като хореография. Докато на мен ми се искаше, винаги съм имала чувство за хумор и обичам хората с такова, ми се искаше да покажем по-непринудената част. И говорейки с много хора от нашите верни фенове, тези, които са изгледали всички наши спектакли, те винаги искат да видят и точно това, част от кухнята. Но те не могат да влезнат никога в залата, затова реших, че по този начин мисля, че това ще предизвика наистина интерес да видят нещото, с което ние започваме всеки ден от живота си. И какво е то? Ами, аз, понеже кухнята, аз много обичам кулинарни предавания. И мисля, че наистина на хората им е интересно да гледат как се готви нещо, как се приготвя. Така че за нас това ще бъде един вид как ние се готвим. Това... Характерите в такива моменти, да видиш човека как той го, така се бори за крайния продукт, това също много говори за него. Това е нещо, което всъщност... Много трудно да се... Екзерсис означава урок. Урока за нас е цял живот. Винаги, всеки ден. Всеки ден се прави този урок. И като на 15. И аз се мъча понякога сега. Като ученици ли се чувствате на 9 в години, на всеки сезон? Не съвсем, но тежко е. Много е тежко. Цял сезон си мечтаваме за почивка. Като си вземем няколко дена почивка, после съжаляваме, че сме си я взели, защото изведнъж ще връща много назад. Толкова бързо ли се влиза? Много бързо се излиза, а трудно се влиза във форма. Не знам дали довършихте мисълта си, защото съм готов за следващия си. Да, защото иска да кажа, че докато сме ученици, ние все още учим самите упражнения, когато сме големи, вече ги знаем и ги повтаряме. Повтаряме ги в различни комбинации. Как? Нормално. Да. Човек, който гледа отстрани, мисли, че е много лесно, но на мен ми се е случило хора, които ме гледат как играя клас, може ли аз да опитам, и изведнъж се оказва, че това е невъзможно за един човек, който никога не е тренирал. Дори да е тренирал нещо, пак е невъзможно. Като казвате, че сте така, че подхождате с чувство за хумор, се сещам за една ваша идея. Покрай пенсионирането на балерините, искахте да играете, да поканите всъщност 57 годишни свои колеги, които да играят пред политици, взимащи тези решения. Къде сте ви на реализацията на тази идея? Слава Богу, нямахме нужда да я реализирам и да причинявам това на колегите си, защото всичко се уреди благодарение на много хора. Тоест, драмата с пенсионирането на раните. Заплатата е била много страшна. Надявам се да продължиме в все пак да имаме разумни хора в управлението на страната. Ще върне ли това оптимизма в групата от хора, сред които работите, за да продължат да се занимават? Ние сме длъжни да не го губим този оптимизъм. При нас, ако го изгубиме, нещата не се получават и тогава вие като зрители веднага ще разберете, че сме го изгубили. Така че ние нямаме право на това. Но това е нещото, което поддържа трупата млада, поддържа едно високо ниво. Даже миналата седмица в петък имахме
кастинг, аудишън, прием за нови попълнения. Приехме 9 човека, от които само 3 са българи, което трябва да го кажа, че е за съжаление според мен. А останалите? Са чуженци. От къде? От Европа? От най-но от Хонг-Конг, Албания, Молдова, Япония 2. Защо се оказаха по-конкурентни? Имаше желащи италианци. На българските балерини и балетисти. Знаете ли, аз моята логика е, че нещо много се уволчихме в нашата страна и всички мислиме само за пари, а парите не са, т.е. парите са нещо преходно. Хората на изкуството трябва да мислят за непреходното и да го изграждат в себе си и да го даряват на околните. Това трябва да се възпитава и от децата. И ако ние не ги възпитаваме така, няма как да имаме следващите кадри. Много в чужбина хората знаят, че трябва да си пазят изкуството, че изкуството е това, което съгражда личността. И всичките тези деца, които се явиха, някои от тях даже бих казала, Маша ще потвърди, готови артисти, готови солисти. Доста добри, да. Те буквално са склонни да си плащат, за да са тук и да играят репертуара, който нашия театър прекрасен има. Някои обаче ще могат да го направят безплатно. В следващите дни след екзерсис. Това е темата за... Вашите майсторски класове. Да, това е темата за подрастващото поколение, което започна сара, за това, че ние трябва да даваме някакъв пример. И за това веднага след концерта, който е утре, екзерсиса, този екзерсис ще го правим на живо с желаещи да опитат, любители и професионалисти. Това ще продължи до 3 включително. 3 октомври, да. 3 октомври. Нека да споменем и колегата Ясен Вълчанов. В операта, в двете зали на операта ще се провежда. Наистина това е за пръв път се случва. Аз искам да се разбера дали правилно схващам. Всеки зрител, който ви е гледал утре вечер, може да се запише, може да следващия ден да дойде. Може да гледа, просто само. Да гледа или да се опита да се включи в такъв спектакъл. Като артист. Няма да посмея да се включат като артисти, но който има желание да заповяда, няма ограничения. Има ограничения във възрастта, да са навършили 6 години, все пак. Да. И оттам нататък няма никакво ограничение. Разбира се, това може да бъдат деца, които са учили дълго време балет. А в същото време могат да бъдат хора, които просто искат да опитат. Да поясня, там се плащат едни пари, които обаче последствие могат да се купят билети с. Точно така е. Аз искам да кажа, че този курс се е подобрение с нашата, защото тук, която е на 15 ноември, тук ама да използвам бързо реклама да си направя. Добре. До тогава има време, ще правим доста реклами. Да, защото е важно да кажем какво още включва програмата на балета през този сезон. Споменахме с какво го откривате оттам насетне. Оттам насетне текущ репертуар, заминаваме за 20 дена на турне с Япония, с оперни заглавия. Тук може би момента да кажа, че сезона, всъщност това е откриване на балетния сезон, а операта откри сезона много успешно с турнето в Фюсен, както знаете, с Вагнер, цялата тетралогия. И след турнето ни в Япония се връщаме и балета има премиера българска, на български композитори Димитър Ненов и Васил Казанджиев с български хореограф Мила Искренова, така че се надяваме това да предизвика някакъв интерес по по-патриотично настроените хора. Докато ги няма, ще направим два спектакла на пиво. Да. Преди повече от 10 години се събляхте за Playboy. Отдавна беше. Какъв би бил най- така на едно види начин за така, да защитите кауза, свързана с балета и изкуството? Аз мисля, че вече смисъл, че това, че победихме закон за пенсията отново, да. Показва, че начинът е само един единствен и това да действаме всички заедно. Гилдите обединена. Да, така че, както и тогава казах, сама птичка пролет не прави. Това, че съм се съблякла, май никой не трогна. Не трогна много хора, но нищо не се случи. А как го постигнахте във вашата гилдия? Защото сме пословично известни българите с това, че трудно създаваме екип, че сме индивидуалисти и общо взето всеки тегли към себе си. Едина ли е гилдия, да? За някои неща да, за някои не. Най-щастлива съм, че за важните неща сме единни. Разбира се, в балета даже е много хубаво да сме индивидуалисти. При нас даже е задължително това нещо.
Но всичките те знаят, че трябва да бъдем заедно за важните неща и тогава се обединяваме. А ние сме много малко хора, които просто цениме този изключително тежък труд наистина и цениме чуждия труд, съответно и нашия се цени. Бъдете така един... Точно в това представление ще стане ясно точно колко трудно е и колко много усилия се полагат, за да бъде подготвен един спектакъл. Със сигурност ще бъде интересно на всички, които обичат балет. Утре вечер 7 часа откриват сезона Софийската опера и балет с екзерсис на сцената. Бъдете там, ако не успеете утре, по-нататък. Останете сега пък с нас след кратка рекламна пауза. Ще си говорим за днешния празник.